излезе от Бутан, т.е. бутанците да излезат от Бутан, защото те са около 500 хиляди души като население и са взети мерки, за да се ограничи. Ами да, всъщност по принцип, да, доколкото знам, също така и по отношение на внос и износ на търговски стоки също е много затворена страната. Да. Като фауна и като флора е наистина като един вид резерват, поне от това, което четох, с изключително запазени и съхранени видове. Просто цялото правителство води една, може би, консервативна, вероятно правилна политика за съхраняването на страната и дори да не се влива до толкова масово в този поток на глобализацията. Между другото е забранено да се внасят цигари в Бутан. Това си много насъщително. Но пък краят е много красив, така че сега човек отида да го види. Господин Марио Кръстев много лесно излязъл от Бутан, но трудно е влязъл в Бутан. Той може да ви разкаже. Да, собствен опит най-добре. Лично аз не съм ходил с удоволствие. Що не седнете тук? Прощавайте, колеги, седнете да не стоите прави. Тук да ми става. Само една отметка във връзка за този резерват. Краля е взел решение преди 12 години, защото природата и крайна не са отрежи нито едно дърво от Бутан и внася дървен материал от Индия. Макар че имат дървесина, просто си е джунгл. Но не се реже едно дърво от 12 години. И цигарите са забранени на всяко обществено място. Никъде не се продават и имат влог. Да, не се изнасят, има забрано да Има лимит за чужденци годишно 5000 души за деца по страната. Ако искате да изтепесите 2001-я, доходите следващата година, дошли сте и всеки ден от чужденците се плаща за престой в страната. Се взима държавна такса от всеки един турист. Тоест, като дори с агенция да пътувате, тя се вкарва в престоя, която отива за това. И приоритет е образованието, което кралското семейство абсолютно подкрепя всички, които се занимават с образование и правят невероятни училища с огромни дворове, които ние в България няма такива училища. Като пътувахме, виждахме непрекъснато се строят с огромни дворове, с площадки. Прощаваме. Не. Това си беше абсолютно много ценна вметка. Предполагам, че и още много интересни неща може да разкажеш ти. Това е Крис, може да добави и тя беше там. Ето това може би е също така една много добра политика за филмопроизводството в крайна сметка, защото предполагам, че от тези такси, които се взимат от чужденците, може би се отделя нещо от държавния бюджет за правене на кино. Не знам как седат законовите всъщност параметри на филмопроизводството в Бутан, но е абсолютно логично и възможно да е точно така. Говорихме си да приключим с пътешественици и магиосници. Този филм също има много награди. Едната от тях е в фестивал в Дювил, Франция, който е специализиран за азиатско кино. И също така филм има приз за режисура на Азиатско-американски филмов фестивал. След това заглавие през 2003 година се появяват няколко филми, не толкова забележителни и интересни. През 2006 Намгай Рети, това още едно режисьорско име, прави 49-я ден. Този път историята, която се разказва, е за една жена, която тръгва от провинцията отново към столицата, за да посети дъщеря си, която има проблеми с съпруга си. По пътя обаче майката претърпява един автомобилен инцидент и умира. Духът ѝ започва да броди и да търси отговори на множество въпроси от нашето ежедневие. Така се казва в самия филм. Когато този дух намери отговорите и намери покой, едва тогава могат да бъдат реализирани всички погребални типични британски ритуали. Ето виждате още една история, която е свързана с съвременност и по някакъв начин мистицизъм и фолклор.
В същата тази 2006 година се появява и филма, който ще видите сега, Миларепа, Мак, убиец и светец, на Нетен Чопин Ринпоче, който между другото е ученик на Кенсен Орбо. В Купата именно той изпълнява главната роля. В Пътешественици и магьосници е асистент-режисьор. Любопитното е, че някои от професиите в ботанското филмопроизводство и киноиндустрия страшно много се преплитат. Тоест имате както актьори, така и асистент-режисьори и също време изпълнява и някои от каскадите. Изобщо една... Това поради недостига на хората, цялото. Вероятно, да. Филмът е заснет в долината Спити на индо-тибетската граница при много тежки условия. Естествено с огромно уважение и с огромна почит към Миларепа. Никак не е случайно всъщност, че именно ботански режисьор, който също е лама, успява да направи една много сполучлива адаптация върху този, бих го нарекла, визуален антар за Миларепа. Филмът, ще видите, е изключително дидактично ненатрапчив. По никакъв начин не се опитва да получава зрителите или да създава някаква премодулирана представа за фигурата на Миларепа. Тоест иконичният образ в тази първа част, защото се очаква да има и втора част на филма, иконичният образ на Миларепа по някакъв начин не съществува. Той е представен като един съвсем обикновен човек, който не може да намери своето място в живота си, който не може да намери правилния път в взаимоотношенията си със своите роднини. Между другото, актьорът, който изпълнява ролята на Миларепа, не е професионалист, той е натурщик, но мисля, че се справя изключително добре. Ще видите колко е и неравнодушна природата в самия филм и допринасят за изграждането на един много добър психологически образ на Миларепа. Всъщност, с това ли ще приключа, може би, защото времето напредва, пък аз мога да се плесна много да говоря. Знаем от опит. Всъщност, върху Миларепа са правени различни екранизации и въобще този сюжет вълнува не само ботанците, не само тибетците, не само хората от този културен регион. Ако намерите от някъде един стар италиански филм от 73-та година, той за мен това не е стар, за мен стар е филм от 30-та година. Ако намерите на Лилиана Кавани Миларепа, ще видите една много любопитна, пак италианска интерпретация, пак свързваща ежедневния живот в Италия от началото на 70-те години и усещането за Тибет, усещането за Миларепа и за мистичното преживяване. Ако пък случайно не сте чели френският автор Ерик Емануел Шмидт, прочетете неговия Миларепа, мисля, че има какво да научите. Още един мост между Европа и Изтока създава той по един доста интересен начин. Мисля, че успява да създаде една галерия от образи, галерия, която е свързана с този път със съвременния френски начин на живот и отново с усещането за Миларепа и за